Какво става хора? Аз съм Бонгъл на бой и тук сме ето сега, кажи хай на ютуб. Хай! Как иде? И днеска сме в Fight Network на Skywars. Ай, ще качаме ли? Ще скачаме. Айде, Чакай бе, тук има табелки бе, умник. Къде бе? Ела тук бе. Аз делото мисля съм, че... Ела бе, тук има табелки, не ги да виждаш, сляп ли си? Къде ще влезем? Бързо. Виж това жълтото. Не съм делото на спек, виждам го. Мен не ме пусна, фу е. Гледаме. Там къде си сега? Идвам. Тъй. Да знаеш има и... Защо си без скин? С скин съм Да знаеш няма само тук табелки, ела и тук да видим. И това е Team Skywars, ела тук. Да, аз го видях. Пази се малко е. Чакай, ние ще джойнем тук, пък някой друг ще джойне, аре. Къде? Долу второто. Дай влезе, искам да видя точно къде, то ще ти пише едно отново. Долу второто. Долу второто. Тупа не ми даде да влизам. Гледай някъде това. Ей тук първото, видя ли го? Горе второто или горе първото? Горе първото, ей го тук. Да бе. Никой не пуска да влизаме. Предпоследното на последния ред. Бързо. Влезна ли? Да бе. Чакай сега, влизай от синя, първо. Готово. Браво. Бамбулено, беки крейзи, Аз ги късаме ли? Ще ги късаме ли? Не бачи ги. Галим. Да. Чакай си взема кито. Как ти внимай да ни падне, защото... Не можа да си взема кито. Така, вода, да не паднем. Аз така обирай нещата, аз ще строя, да знаеш. Ока. Имаме една ендър перла, by the way. Бутнаха ме, брат. Мале. Сериозно ли бе? Да, човек. Как няма да пусна водата? Аре, левка, ако искаш да почнем. Да, сега само да се порта при това. Който би? Пиши ли аве, брат? Искам да го килна, искам да го настъва. Това ще прекъсна клипа, когато започнем, ще дойдем. Ай, хора, ще сме малко. И тук сме хора. Как ме сама? За кой винаги... За кой винаги взимаш ти този чест? А ти защо винаги... Къде да ги? Не, поне си тия долу мой... за мен. Я ти можеш ли стрели? Нямаш стрели. Аз имам 4, ама аз имам лък. Вай колко алчно прозвуча, брат. Ей ти две, искаш ли две? Не. Гледай, ако някой има цели, чули? Чакай, още не съм скачил. Ето там отпред, изчакай, чакай, там. Чай отпред има някакви. Едина го бутнах. Дай бе малко по-сигурно. Видя ли, едина го бутнах. Спокойно, бягай. Бягай, не ти пожелавам, въпреки че скочи ли го? Че как бе да се спомняш? И аз го скочих. Брат, ако беше паднал така, сега ще се ме преглежда. Ела тук, тук има някакъв. Тук има някакви, бързи бе. Къде? Да, чакай, идвам. За малко. Така, един ще го убия. Един го убивам. Така, един го убихме. Не, по мене. Брат, за какво? Майко, брат, умрях. Ти ли умрях? Аз не мога да бия, тъй че... Да, аз умрях. Добре, хора, пак ще прекъснем клипа, докато ще играем. И пак сме тук, хора. Какво ще се казва, много сме слаби. Стига взимайте от 6-2. Просто не любим моята.
Лък имаш ли? Да. Ей ти стрели. Така, брадичка. Ти строиш. Не чакай, не съмняваш. Бой, колко нагло, брат! Често давя, бе, го направи, бе! Не си даден човек, аз... О, чакай! Кой? Чакай ме бутат. Сериозно. Да. Пепе, гледай, ако... Този го бутнаха, брат. Ай, Пепе, гледаш ли? Къде си? Гледай, оти с коженяк собак. Чакай, там има някакъв. Пепе, гледай, ако Сложи не ли си... вода? Да, ето виж. Давай, още две. Давай. Скок. Не. Е, само че може. Да, сега вече можеш. Бе, брат, ако бях... Мале, ако бях паднал... Ти снимаш ли? Да. Тус как се хвърли? Чакай, трябва да лам годините. Далан Голденка. What? Пепе, идваш ли? Чакай, бързо. Давай. Дай бързо. Айде, гъгъ. Гъгъ, брате, сега тук ги разбихме. Мачи как? Само ето някакви дойдоха на нашата. Бързо, тук са. Видях. Бързо, брат, тук са. Падай долу. Аз му да, още от дома неща, брат. Мен ми трябва само честплейт дома. Изгледах на кой ми трябва още. Опа, нещо ти се опитва да дойдат при нас, бе. Паде, то няма кейби. Стой тук, докато се ресетнат честовете, искаш ли? Ама, че как да... Това трябва да ми част. Как е сестрите? Аз съм експерт в тези работи, О, отгоре има някакъв чест. Ела, трябва да дам на нещо. Бе. Готов? Хвърляй. Ето. Аре, бе. Брат, аз съм... Ей ти дама бутушки. Аз съм бутушки такова. Аз съм фул дими. Брат, има някакви пред мене. Бий ги. Брат, двамата, бе, как ще ги убия? Чай за скарам лъка. Я да ги настакам, чакай да някой да не набутне отзаде нещо такова. Да, ти гледай отзаде. Ето, не ги решонаха. Ама ти ме ли ти же? Прас. Те перефилнаха честовете. Знам. Я чакай малко, искам да пробвам нещо. Има то съм фул дъмото вече. Какво искаш да пробваш? Имам ендер перли, да се телепортам ли при тях? Аз имам Колко имаш? 3. Ама Брате. след тук сега ще стоим по средата. И да, хора, надявам се клипчето да ви е харесал. Абонирайте, лайквайте, коментирайте и до